на човек в нужда. И зависи аз да не съм в по-голяма нужда. Ако някой е паднал, първо видите някой, който не се чувства добре, Да, ще му помогна. как бихте му помогнали? Ще се опитам по най-адекватния начин да му помогна да стане, ако е в състояние да стане. Но като цяло по-големия проблем е, че ние не знаем какво има, нали така? Ами да, Точно тук идва на помощ нашите приятели днес от MyHelp ID. Те предоставят тези невероятни устройства, които веднага можем да разберем какво му е на човека. Например, гривната. Тя е много подходяща, особено за по-възрастни хора с деменция. Само чрез едно сканиране веднага можем да отворим и да видим всъщност какво му е на човека. Тук примерно може да пише епилепсия, диабет, астма. Приложението даже ги превежда и на български и на английски, така че да може да се помогне където и да е. Който е на почивка често? ами да. Ако трябва да отидете някъде на преглед, да обясните, нали, какви лекарства ви трябват, какви неща ползвате, можете да си ги въведете всичките и при нужда вече да ви се помогне. Ето е там. Сега, ако имахте гривна на нея, щяхте веднага да разберете. Много ми беше интересно. Определено ще го разуча. И на мама ще е интересно, на сестра ми ще е интересно, така Супер. че да. За всички останали, влизайте на сайта на MyHelp ID и помогнете на хората, които имат нужда.